И здравейте, YouTube. Само така. Значи, трябва да се оправя микрофона. Така, готов е. Днес ще ви покажа как да се направите един самолет бомбардировач, който, нали, самолет, с който може да пускате бомби от високото. Но ще са нужни стики, пистани, блок в редстон, слайм блок, TNT и една лодка. И някакво купче, каквото и да е, само да се изкачите. Аз качвам обикновено 10 вещи на 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Но днес ще се изкачим на 15. Други повече. Clear. Така. За начало, какво така направите? Слагате два пистана и долния го чупите. Слагате слайм блок. 3 слайм блока. Чупите този в средата. Слагате стики и слагате обикновен. И пак слагате слайм блок. И правите, нали, така да се получи стики, пистън, слайм блок, стики, пистън, слайм блок. И добавите 3 от тази страна и едно от тази страна. Така. Аз добавям така редстон да стане по-яко. Така. След това слагате един редстон и тук. И слагате вашата лодка точно ето. Не. Е така в средата, да не е потъгал. Така. Вече машинката ви се брои за готова. Само слагате един редстон тук и го чупите. И вече вашият бомбардировач. Качвате се, слагате и гледате как TNT-то се троши долу. Бум! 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 Ето, пускаме бомби. Туф. И така, нали, така е машинката. И за да спрете, чупите ето този блок. Ето този блок. И да, като цяло така се получава. Доста интересно. Да, сега така запълвам тези дупки. И така. Ако ви е харесало, ако ви е харесало клипа, абонирайте се, харесайте и коментирайте дали да правя още такива видеа на някакви интересни машинки. И да, до скоро!